Здравейте, с новините по света у нас. Износът на ваксини от Европейския съюз не трябва да застрашава европейските доставки. Това заяви председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след края на онлайн заседанието на Европейския съвет. По думите, имунизацията в Европейския съюз трайно напредва, но това е можело да се случи много по-бързо, ако всички производители бяха изпълнили договорите. Целта 70 от пълнолетните европейци да бъдат вакцинирани до края на септември остава постижима, посочи още фон дер Лайен. В Твитър тя написа по-рано, че от декември от Европейския съюз са изнесени 77 милиона дози към 33 държави. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Министър-председателя Бойко Борисов изрази пълна подкрепа към председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за изключително твърдата позиция по отношение на спазването на договорите от страна на компаниите-производители, чието ваксини бяха избрани от Европейската комисия и съответно одобрени от Европейската агенция по лекарствата. За ваксината Спутник V премиерът Борисов посочи, че информацията е, че документите на ваксината са представени в Европейската агенция по лекарствата и предстои тяхното разглеждане. И се обединихме и сме единодушни, че разпространението на ваксините трябва да бъде разпределено по начин, който да помогне на всички държави членки. Така че едновременно всички да можем да излеземе от пандемията. Солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Лек спад на новите случаи на коронавирус показва данните на Единния информационен портал. 3988 са заразени с COVID при направени 17825 теста. Това означава, че 22% от изследваните са заразени. В болница са 9281 пациенти, от тях в интензивни отделения са настанени 769. Починалите са 99, а излекуваните 2161. Поставените ваксини за вчерашния ден са 14292, така общият брой става 415601. Мощно торнадо връхлетя американския щат Алабама. Загинали са петима души, нанесени са сериозни материални щети. В няколко окръга е обявено бедствено положение. Отправен е призив хората да бъдат бдителни. През 2019 година при две подобни стихии в източната част на щата загинаха повече от 20 души, сред които 3 деца. И за финал информация за някои от ограниченията по пътищата, за които предупреждават от АПИ. Движението в посока София на магистрала Струма между 29 и 35 км е ограничено за всички автомобили заради аварийно възстановителни дейности. Движението е двупосочно в платното в посока Благоевград, а скоростта е ограничена до 50 км в час. Заради реконструкция на осветлението в тунела Витиня в посока Варна, електричеството ще бъде спирано периодично. Карайте внимателно. А още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното приложение. Останете с Денят започва.